Знаеш ли това за мопса? Първо, те са една от най-древните породи. Преди 2000 години в Китай само императорите са имали право да ги притежават, а кучетата са живели в лукс. Второ, тяхното официално описание е Multum in Parvo. Това означава, че в малкото им тяло е събран характер на голямо и смело куче. Трето, късата им муцуна ги прави шумни съквартиранти. Понеже дихателните им пътища са по-тесни, те хъркат, грухтят и издават звуци като малки прасенца. Тя също ги прави много чувствителни към жегата, защото се охлаждат по-трудно. Четвърто, навитата им опашка е техният символ за качество. Най-високо се цени двойната навивка, която показва чистопородност и добро здраве. Пето, те са пристрастени към хората. Мопсът е куче сянка, което ще те следва навсякъде, само за да се увери, че не ядеш нещо тайно без него. Коя да бъде следващата порода? Напиши ни в коментарите.